Mulțumim. Domnul Новаков, 1 minut și 30 de секунди. Благодаря, господин председател. Аз бях едва 8 годишен, когато България премина през една от най-тежките кризи в своята съвременна история. Малко от държавните системи и механизми тогава работеха, хората посрещаха предизвикателство след предизвикателство и проблем след проблем. От тогава обаче бе изминат дълъг път и много уроци бяха научени. Именно 8 години изминаха, откакто България е член на Европейския съюз, и ако се обърна назад в изминалия програмен период, аз виждам резултати, виждам и успехи. Именно резултатите и успехите трябва да са предметни на дебата ни днес, защото и много от числата ни водят именно в тази посока. Според данни на Европейската комисия, почти 75% от договорените средства България усвоява. Средно 80% са тези за Съюза, а българският процент не спира да расте. Справедливо се критикува и програмата за развитие на селските региони. Само че година по-късно след обхвата на този доклад, стотици са бенефициентите, които са подкрепени именно по нея. Само от Европейския фонд за рибарство са разплатени почти 7 милиона към бенефициентите. Системите за контрол и проверка на европейските средства в държавата работят. Всеки следващ доклад от тук насетне ще е доказателство за моите думи. Искам накрая, но не на последно място, да благодаря на госпожа Гресле за високия професионализъм и за усърдието в работата и по доклада. Благодаря ви. Mulțumim. Trecem acum la procedura Catch the Eye și am să dau cuvântul domnului Marias pentru 1 minut. Κύριε Πρόεδρε, η σημερινή συζήτηση μου δίνει την ευκαιρία να αναφερθώ στο βίο και την πολιτεία του ΕΝΙΣΑ, του Ευρωπαϊκού Οργανισμού για την Ασφάλεια